Техномаркет представя уреди за дома Samsung. Перални с енергиен клас A3+ и капацитет 7 или 8 кг. Енергоефективна сушилня с термопомпа за по-економично и деликатно сушене на дрехите. И пречиствател за въздух с многослойна система за филтриране, която улавя над 99% от ултрафините прахови частици. Купете ги сега на супер цени и на изплащане без оскъпяване с TBI Bank от Техномаркет. Техномаркет открива нови магазини в Петрич и Ямбол. Заповядайте!